В сарая се сервира най-скъпата водка в света – Imperial Collection Fabergé, чиято цена започва от 3000 лева и достига до 15 000 лева на бутилка. Докато обикновените хора се борят с растящите разходи за живот, един мъж живее в разкош, непознат дори за някои от най-богатите световни личности. И докато влизаме по-дълбоко в сарая на Доган, въпросът, който остава, е дали ще видим и неговият скрит тайно блиндиран апартамент-сейф, където съхранява над 50 милиона евро в брой, килограми злато, колекция от часовници и диаманти, които сами по себе си биха били достатъчни да обезпечат няколко поколения. Тази къща е не просто символ на корупция и власт. Тя е олицетворение на едно общество, в което на определени личности е позволено да живеят по начин, който не само е недостижим за обикновените хора, но и демонстрира тяхното презрение към закона и моралните норми. Ахмед Доган е изградил свое собствено царство, затворено зад високи стени, където се наслаждава на живота си в лукс, който малцина могат дори да си представят.